Здравейте от нас. Днес в поредицата Независимите едно семейство ще отвори вратите на дома си, за да ни допусне до най-голямата си болка. Един мъж ще сгърби егото и репутацията си на звезда в България, за да бъде просто любящ баща. Една майка ще признае, че дълго си е казвала: на нас не може да ни се случи, преди да приеме действителността. А един син ще е откровен за зависимостта към хазарта и алкохола и ще направи шокиращи признания. История като за филм, бихме казали. Ралица Стефанова е тук, за да ни разкаже повече. Става въпрос за семейството на вратаря на националния отбор по футбол Здравко Здравков. Павел, синът му, ни изненада всички с признанието, което направи като участник в Survivor, за това, че е бил зависим към хазарта. Да говориш открито за зависимостите си е нещо, което не се среща толкова често. Така е, наистина. Защо обаче е важно? Важно е, защото спасява други хора, които в момента са в тежка ситуация и се чудят на къде да поемат и как да спасят близките си. Затова е много важно наистина да се предава посланието. Всъщност тук днешната среща наистина ни е с едно семейство сървайвъри. Не само, че и бащата на Павел, Здравко, също участва в Survivor, но те са оцеляли в най-тежката битка, тази със зависимостта. На тяхното дете. На тяхното дете. Което е най-голямата болка на един родител. Това е най-голямата болка и аз затова съм дълбоко признателна и на Здравко Здравков, който между другото се оказа първия баща, който застана пред камерите на Независимите. Знаете, поредицата от 2017 година е на ефир. Виждали сме не една и две майки. Точно така. Много майки, много бащи са ми се обаждали по телефона, но да застанат с лице особено. Това е наистина И каква беше причината, така просто любопитство, бащите да не застават? Чувството за достоинство. Това, че това е твоя син. Ти в него си вложил цялата надежда и очакване. Той да е твоето продължение, той да продължи рода. Това е бащинското чувство, то е по-различно от майката. Майката някак обича безусловно, тя прощава, докато бащата има изисквания към сина си, очаквания. Той да продължи сина да продължи неговото дело и да го представи достойно. Да, просто е вид срам. Хазартната зависимост е нещо, на което като че ли се обръща много по-малко внимание в сравнение с, примерно, зависимостта към наркотици. Или алкохол. Но е ли по-малък проблем тя? Изобщо не е по-малък проблем. Въпрос, но... Абсолютно същия проблем е, като проблем и като степен на зависимост и повреди, които причинява. А проблемът при хазарта е, че той е много по-скрит от гледна точка на това, че това е поведенческа зависимост, която на физически план се проявява по-късно. Всъщност, хазартната зависимост действа по същия начин на мозъка и на психоемоционално ниво, на биологично ниво, както другите зависимости, които са към вещества. Дори като се дори? Да, дори когато всъщност човек печели или губи, процесите, които се извършват в мозъка му, хормоните, които се отделят, са едни и същи. Затова в един момент и човек вече не играе заради самата печалба, а играе заради играта. Просто е пристрастен, зависиме. Той просто Понеже в България свободно се рекламира хазарт по навсякъде, както и алкохол. Да. Може би е време да пуснем и наркотиците. Като реклама говоря. Ами то май натам е тръгнало, да ти кажа. Защото само това липсва от тази зловеща тройка, тази дяволска тройка на зависимости. Ами, за съжаление, така, в самото общество, точно това си говорихме, че ненормалното става вече толкова много в изобилие, че всъщност придобива формата на нормалност, заради това, че всички живеят по определен начин. И може би сега точно е момента да пуснем видеото и младите ни зрители, дай Боже да са повече днес пред екрана, когато видят тази история на един техен връстник, който е попаднал в този зловещ капан на зависимости и след което обърна внимание на рекламите, например, на хазарт, които любими техни лица от екрана, от сцената им промотират, тъй като в България в момента това е бум, известни популярни личности да рекламират хазарт, да се замислят сега през тази история, докъде могат да стигнат. Искрено се надявам и дали това е важно за тях. Нека да го видим. Истината е, че аз се определям като полизависим. Не е хазарт единствената ми зависимост.
доста силно се разви алкохолизма в моя живот. Когато някой сподели нещо подобно, той бива сочен с пръст, бива съден и всъщност това беше главната ми цел с излизането ми в Survivor. Исках да говоря за това нещо. Искам да дам звучност към хората, които се борят с зависимост. Ако помогна на един човек с своята история, остава следа в него, за мен аз вече съм победител и напускам тази игра с наистина безкрайно много благодарност и любов. Come the storm. Гордееше ли се с неговите участия? Следеше ли Survivor? Извинявам се. Ние като родители винаги сме ги възпитали да дадат добрия пример. Смятам, че в днешно време твърде малко добри примери виждаме около нас. И наистина аз изпитах голяма гордост, когато той прояви смелост да говори за проблема си. Тази смелост проявяваш сега и ти. Ти си Здравко Здравков. Личност, която всеки познава, но ето тук, сред тези стени, ти си преди всичко баща. За мен е най-важно да дам пример на децата си. Колкото и да им говорим, ти ако не го покажеш с действия, няма да има никакъв ефект. Аз сигурен съм, че много хора си казват, това на мен не може да се случи, но повярвайте, не е така. Аз съм отгледан с много грижа, с много любов. От тези хора съм, които не са зависими заради насилие, заради лошо отношение или нещо подобно. Напротив, единството, което ми е липсвало, беше присъствието на родителите ми понякога. Тъй като баща ми беше професионален спортист и доста често те не бяха наоколо. Сигурен съм, че сега много родители ще му укорят, че не сме го възпитали правилно или че не сме го контролирали. Спрях да се тормозя, да се питам къде сбърках аз. Родителите да не трябва да смятат, че са виновни за това, което се случва на детето ми. Примерът какъв е? При нас Павел има двама братя, един е близнак. В смисъл и тримата са израснали в една среда, са възпитани от едни родители. Но е факт, че нещо отключи тази зависимост. Какво дете беше Павел? Павел беше много смешно дете. Аз имам брат-близнак. Аз го научих да ходи. Той винаги ме имитираше. Имам спомени, че когато за първи път тръгнахме на училище заедно, аз винаги знаех пътя. Той беше много неориентиран. За него бях лидер. За него бях човека, който му показва как се живее, човека, който го учи. Виждайки сега отстрани ситуацията, в много моменти съм оставал сам, в тишина, далеч от всички. И в училище, и в детската градина. Истината е, че той никога не се е държал лошо с нас. Никога. Просто никога.
зависимия бяга или от себе си, или бяга от света. Хазарта за нас вече е мръсна дума и съм сигурен, че милиони родители боледуват при споменаването ѝ. Винаги се започва с нещо супер елементарно и проблема при хазартно зависимите е, че обикновено въвличат всички околни. Първите ми стъпки и запознанството ми с хазарта беше около 8-9 клас, покрай приятели. Всичко започна на шега, разбираш се, залози с по 1 лев. В последствие на времето толеранса ми и залозите се вдигаха. И така се стигна до първия ми по-голям залог и печалба. Печалбите ли са това, което зарибява към хазарта? В началото печалбите са нещото, което те влекат, само че идва един момент, в който ти спираш да мислиш за печалба. Има нещо по-силно, нещо, което не ти дава мира да не играеш. Беше много силно чувство на адреналин. Това чувство, когато спечелиш, не са парите, което търсиш, а е нещо, което ти дава самочувствие, нещо, което ти дава стойност за теб самия, за да се справиш със света. Той от нас не е искал пари. Винаги са били скромни и са били лимитирани. Той най-малък се отдели от нас заради спорта. Така че се оправяше горе-долу сам и рядко е искал помощ от нас. Години наред до 22 годишна възраст никой не знаеше, че аз имам проблем с това, че залагам, че играя. Ако някой случайно разбереше, аз имах измислени алибита, че само сега, само веднъж и така нататък. Като всички други родители на зависими хора, отначало отричахме, че дори бяхме заслепени един вид много дълго време, че всичко е нормално, той не е такъв, не би го допуснал. Ние също знаем как е възпитаван. Въобще не можеше да ни побере акъла. Това, което ни се случваше, дълго време се отрича, но факт е, че колкото по-рано го осъзнаеш, толкова по-лесно е в последствие. И колкото по-дълго време се заблуждаваш, че няма нищо, става все по-трудно. Свикнали сме с това, че жените са по-емоционални, а те са някак водещите, когато се появи такъв проблем в семейството. Но най-сърцераздирателните разговори, които съм водила, са с бащи. Някак чувството за достоинство при бащата, когато става дума за неговия син. Какви бяха твоите чувства и емоции? Какво изпита, когато разбра, че наистина при Павел нещата са сериозни? Може би от спорта. Аз съм научен, че трябва да се говорят нещата, да се изказват, да се анализират. Най-важното нещо, когато осъзнаеш да споделиш, да търсиш професионалисти. Смятам, че се случва точно обратното. Може би, за да запазиш достоинството си, тогава се скриваш и опитваш да капсуловаш всичко вътре в самия проблем, вътре в семейството, никой да не разбира, но нещата ескалират. Винаги ескалират. Съпругата ми не го прие лесно. Всъщност е доста страшно и съмнението дойде най-накрая. Аз преди това не съм се съмнявала в нищо. Винаги сме имали и продължаваме да имаме доверителни отношения с всички в семейството. Павел не е изключение. Трябва да е ясно, че колкото и да има споделяне и доверие, когато съжителстваш с един зависим, той по един или друг начин започва да те манипулира. Кара те да правиш неща, които не осъзнаваш, че му вредят. Никога не се опитах да бъда
честен, да бъда искрен към родителите си, въпреки че знаех, че ще срещна разбиране. Моите родители винаги щяха да направят всичко възможно, за да ми помогнат, но никога не се предадох в това да кажа какво се случва с мен, колко слаб съм, колко нужда от помощ имам. Много пъти съм се опитвал да спра сам и съм си казвал, няма повече да залагам, няма да пия, няма да правя нищо. До следващия момент, когато или намериш пари, или изтрезнеш, или имаш възможност. Това нещо е толкова по-силно от теб, че ти нямаш избор. Истински искаш в един кратък момент от деня от живота ти да спреш и мечтаеш за това, но момента, в който дойде време да го направиш или имаш възможност, никога не го правиш. То те побеждава. Усещах какъв човек ставам, когато играя хазарт. Какъв ставаше? Ставах лош човек. Ставах неискрен. Започнах да лъжа най-близките си приятели. Към тогавашна дата нямах проблем с родителите ми, тъй като те бяха далеч от мен. Аз играех футбол и беше за мен лесно да поддържам лъжите си. Пред хората бях човек, който се труди, следва мечтата си да играе футбол, да бъде успешен, отдаден, се засмян винаги. Но това беше една маска. Зад това аз бях друг човек, много самотен, много тъжен, много изплашен. Започнах да взимам бързи кредити, които не смятах за проблем. В един момент осъзнахме, че започват вкъщи да изчезват някои неща. И започнахме да си задаваме въпроси. Какво се случва? Започнаха да идват някакви писма за кредити. Това са, нали, първи такива признаци, на които не сме обърнали внимание. Какво е това писмо? Нали, какъв е този кредит? Малък. Те винаги са малки, бързи. И той казва не ми стигнаха парите и съм си изтеглил кредит за нещо си. Ти можеш ли да си го плащаш? Мога, като ми дадат заплата. Щеше да бъде много лесно да ги вържа. Това беше в главата ми. Подписвайки договор за привзимането ми на кредита, аз дори не го четях. Не знаех какво подписвам, защото за мен беше важно парите. Взимах ги, залагах ги почти никога или много рядко. Връщах заемите си. До един момент, в който толеранса ми към хазарта и сумите и залозите започваше да става доста голям. Те как така дават постоянно кредити? Това е един много добър въпрос. Масово фирмите за бързи кредити, каквито аз не знаех, че съществуват, преди да разберем, че Павел е зависим, дават кредити само срещу лична карта. Защото аз съм ходила, разбира се, и ги питам. Защото той после беше уволнен от работа, нямаше работа. Как тези хора ви доказват, че ще връщат парите? Как вие си гарантирате това? Никой не иска тази гаранция. Мисля, че при бащите първосигнално винаги се опитваш да изконтролираш нещата с сила, с физика, с заплахи. Аз не съм удрал Павел, но съм сигурен, че много родители са го направили, но времето ме научи, че това не е начин на физическото наказание. Но и аз минах през етап на заплахи, гонихме се от вкъщи, сериозна драма. В момента, в който аз спрях да залагам, защото просто вече нямах начини, нямаш откъде да взема пари, нито от заеми, нито от приятели, нито от лихвари. Всъщност
моята зависимост от хазарта отиде към алкохолизъм. Сутрин ставах, беше ме страх да си погледна телефона, тъй като знаех, че от 10 часа започват да ме търсят кредитори, бягах и започвах да пия. В началото от следобед, от вечер, но за около 3 месеца се случи така да пия от обяд, от сутрин. При всяка една възможност, когато знаех, че имам контакт с хора, само тогава се чувствах адекватен на света, за да мога да комуникирам по правилен начин с тях. Тогава имах самочувствие, тогава бях готов да се справям с каквото и да е било. Иначе просто бях един уплашен, страхлив човек, който не вярваше в нищо. Алкохола, който се появи в последните буквално месец преди да осъзнаем, нали, да стане пълна картинката, той беше онова, което ние хванахме, защото хазарта е много невидимо чудо. В този смисъл е много по-страшно. И алкохола в случая на нас много ни помогна. Бях стигнал до абстинентни състояния. Обливаха ме топли студени вълни, когато не пия алкохол. Баща ми ме покани в Разград, където към момента той тогава беше треньор. Той тогава не ми даваше пари, искаше да съм около него, за да разбере повече за мен. Така че тогава изкарваше време с баща си и ние по телефона, вече разкривайки за пореден път сумата пари, която дължи. Не е важно. Сумата за едни е много, за другия може би нищо. При нас болката беше повече от лъжите, от манипулациите. Здравко ми каза сумата по телефона и мисля, че аз бях тази, която изказах: Господи, той е зависим. За първи път. Мисля, че не си го бях позволила и насаме да си го кажа. Онова мигновение на осъзнаване, което беше така, щрак, невероятното освобождаване. Приемането на факта, че ние сме безсилни. И от тук насетне имаме нужда от помощ. Започна се едно четене, слушане на клипчета, на истории, на твои рали, всичките ти предавания, всичките ти главни действащи лица, хората, които са имали смелостта да споделят проблема си. И това е невероятната надежда. Това е не греда, сал. Това е кораб на търсещия помощ в сфера, в която наистина нищо не знае. В деня на един негов матч аз не знам как намерих пари, колкото и унизително да е, рових, търсих, намерих и отидох на матча му безкрайно пиян. Така, тази същата вечер взех кучето и се озовах в гората, в абсолютна тъмница. Казвам ви, сега и пари да ми дадете, сигурно няма да го направя. Не ме е страх. Но страха ми за живота му беше толкова по-голямо от всички страхове на света. И той ме прибра на ръце.
чувствах се ужасно. Не знаех какво да направя. И тогава всъщност най-големият тласък получих от приятелката си, с която съм до ден днешен и съм и безкрайно благодарен. Там в гората, в същото това време, се обади приятелката на Павел, която за първи път каза, че е готова да е от нашия отбор, нали, на тези, които подкрепят, обичат, но тя също беше осъзнала, че той има нужда от помощ и че ще провървим този път заедно. За него това беше много важно. Тъй като за да започнеш едно такова възстановяване, ти трябва външна сила. Много рядко се случва по собствено желание да го направиш. И тогава тя беше този човек за мен. И това беше момент, в който дигнах ръце. Беше съкрушително. И всъщност това беше най-трудното и в същото време най-прекрасното нещо в живота ми. Тогава, когато се предадох. Когато разбрах, че аз не мога да се справя сам. В центъра, в който се възстановявах, много бързо осъзнах проблема си. Аз съм изключително щастлив в човека, който се превърнах след възстановяването си. Много съм горд от пътя си и то е в следствие на зависимостта. На всичко, което ми се случи, на всичките уроци, които научих и продължавам да уча, да бъда честен, да говоря за проблемите си, за чувствата си и за емоциите си, тъй като имам своите трудни моменти, разбира се, всеки човек ги има, но приех зависимостта си като част от мен, като един мой приятел и много верен спътник, за който се грижа както към много добър приятел. Не подценявайте зависимостта, не подценявайте хазарта, не се страхувайте, всеки проблем има решение. Невероятен разказ и щастлив край, с който финализираме този сезон на независимите. Рали, струва ми се, че има един общ знаменател на всички истории, които си ни разказвала в годините. Това, че няма как да се промени нищо без да погледнеш проблема в очите и да потърсиш помощ. Това ли е наистина ключовото послание, което може да отправим към всички наши зрители, към всички хора, които се сблъскват с зависимостите? Това е, да. Това е ключа към решаването на проблема. Както и Павел Здравков доказа, провал не е в речника на това семейство като цяло. И всеки, който е решил проблема си с зависимостта, локализира проблема и търси начин за решаването. Признанието на проблема и заставането очи в очи е наистина ключово за решаването на този проблем. Много ти благодарим, Ралица. Беше невероятен сезон на независимите. Сблъскахме се с много лични истории, които, слава Богу, имат своя щастлив край и показват и застанаха пред твоята камера, така да кажем, микрофон, известни и популярни хора, които с смелостта си, с лицата си, успяха да дадат добрия пример. Така е, това беше 17-ти епизод за този сезон. Всъщност този сезон, както знаете, беше под шапката на превенцията. Опитахме се да намерим корените на зависимостта и това как да възпитаваме децата си така, че да не се стигне до зависимост. Но виждаме, че всъщност този процес е такъв, който не винаги зависи от родителите, но всяко действие, което сме поставили като основа в детството на децата, винаги се отплаща в бъдеще. Благодаря ти много. Наистина пожелаваме на всички твои герои да продължават да бъдат независими. Вие останете с Преди обед, който продължава ето как. Вие сте зависими към Преди обед. Това е хубаво.